Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 19 февруари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. Видин се поклони пред паметта на апостола на българската свобода и национален герой Васил Левски. В неделя се проведе деветото издание на регионалното състезание по математика и история и цивилизация Калин Танчев. Волейболен клуб град Белоградчик победи в домакинска среща с 3 на 2 гейма силния отбор на Родопа Смолян. На 19 февруари България се прекланя пред паметта на апостола на свободата Васил Левски. 151-та годишнина от гибелта на великия българин бе почетена с официална церемония и във Видин. Атмосфера от честването вижте в следващия репортаж. В катедралния храм Свети Великомъченик Димитър Солунски бе отслужена панихида в памет на дякон Игнатий, която бе водена от негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. По традиция честването се проведе пред паметника на Васил Левски, пред едноимената детска градина в нашия град. Преди 150 години на днешния ден своя път към безсмъртието започва Васил Левски, апостолът на българската свобода, магнетичната личност, достойния син на България, с неизмерима смелост и несломим дух. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република, изрекал великите слова: «Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако губя, губя само мене си». Левски ще остане завинаги в паметта на българския народ със своята велика саможертва, нравствена чистота и човечност. Слово по случай 151-та годишнина от гибелта на апостола на свободата произнесе видинският градоначалник Цветан Ценков. Той подчерта значимостта на делото на Левски в нашата история. На днешната дата цяла България отдава почет на една от най-знаковите личности в своята история. На човека, изрекал и останал до край верен на думите си: «Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смъртта си и да работя по народната воля». Името на Васил Левски не се нуждае от обяснения и едва ли има българин, който да не се прекланя пред неговото величие като радетел за независимост и равенство, като борец за национално освобождение. Той е апостолът на свободата. За българския народ Васил Левски е, може би, най-неоспоримия критерий за висок морал и нравствена чистота. Той е изключително интересна личност, приел за кратко монашеството, поради тази причина наричан още дякона. Но това не е съдбата, която му е отредена, защото манастирът е тесен за неговата душа, както пише Иван Вазов в одата си Левски. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието, така щото да бъдем равни на другите европейски народи. За съжаление, авторът на крилатата фраза «Ако печеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само мене си», не успява да види изгрева на свободата за своята България. Предателство го обрича на смърт чрез обесване. И последните му думи за пореден път показват кое е най-скъпото място в душата му. Моли се, Отче, не за мен, а за отечеството. И днес, 151 години след своята гибел, Левски живее в сърцата ни, почитан като светец. В същото време той е един от хилядите смели българи, патриоти, които жертват живота си в борбата срещу османските поробители. Уважаеми съграждани, дълбок поклон пред тях и пред светлата памет на българския светец и апостол Васил Левски. Рецитал от стихове и песни, посветени на апостола на българската свобода Васил Левски, изнесоха малките възпитаници на едноимената детска градина във Видин. Нашата детска градина носи неговото славно име Васил Левски. Ще го пазим и носим с чест в сърцата си. Неговият огън ще гори в душите ни. Ще пазим заветът му велик
навеки. На трудината издига стан хайдушкият Балкан. Неговият тръст достига Левски дивен великан. Левски верен вожд народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил, тези комитети светил, лъч апостолът им бил, а османските потери, като кучетата зли, душили да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар, тук с чълма ефенди ставал, там с кобила въглищар. Живял мене много години, по традиция бяха наградени победителите в състезанието Лъвски скок, организирано от Видинския комитет Васил Левски, Регионалното управление на образованието и Община Видин. Победител в надпреварата в категория ученици 5 и 8 клас е Мартин Иванов Ангелов, ученик от 7 Г клас на средно училище Цар Симеон Велики. Неговият резултат е 231 см. Победител в категория ученици 9 и 12 клас е Цветомир Цветанов Цеков, ученик от 11 А клас на средно училище Петко Рачов Славейков с резултат от 280 см. Те получиха грамоти и плакети от кмета Цветан Ценков. Паметта на Апостола на свободата бе почетена с минута мълчание, а членовете на Патриотичен клуб Бдинци към Национален съюз Единение произведоха салют в чест на героя, дал живота си за свободата на България. Пред паметника на Апостола на свободата веци и цветя поднесоха кметът на община Видин Цветан Ценков, областният управител Иво Атанасов, председателят на Общинския съвет Светослав Славчев, Видинската света митрополия, областната дирекция на МВР и районната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва във Видин, Регионалната библиотека Михалаки Георгиев, Държавен архив Видин, Регионалното управление на образованието, Регионалният исторически музей, училищата и детските градини, политическите партии, представени в региона, редица институции и неправителствени организации, много граждани. Възпитаници на основно училище Иван Вазов във Видин се включиха в националната инициатива за отбелязване на 151 години от гибелта на Апостола на свободата. Повече за проявата вижте в следващите минути. Учениците от начален етап при Видинското основно училище Иван Вазов участваха в националната инициатива за отбелязване на 151 години от гибелта на Апостола на свободата. Точно в 12 часа днес те съвместно рецитираха стихотворението «Обесването на Васил Левски» от Христо Ботев. Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо, край град София, стърчи. Аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръп на сърцето. Заедно всички ученици и учители от начален етап днес отдаваме своята почет и признателност към паметта на най-великият българин
с съвместното рецитиране на обесването на Васил Левски от Христо Ботев. Без съмнение, днешната проява на възпитаниците от основно училище Иван Вазов е един своеобразен урок по родолюбие. С ентусиазъм и вълнение приеха и по класове всички в продължение на седмица. Дори може би малко по-малко за ден-два научиха стихотворението на изуст, за да го видите така в целия си завършък днес. Пред камерата на телевизия Видин второкласничката Елица ни разказа какво знае за живота на апостола на свободата. Истинското му име е Васил Иванов Куншев, ще е роден в Карлово и е рожен 1837 година и е обесен 1873. Също е бил дякон Игнаси и това. За да продължи този урок по родолюбие в училището, подобни прояви се планират и по повод други паметни за България дати. За 3 март е възможно по същия начин да се включим в отново съвместна инициатива «Начален курс». Нека помним историята и героите, които загинаха, за да живеем свободни. Нека се гордеем, че сме българи, е посланието на инициативи като днешната. Професионалната гимназия професор доктор Асен Златаров спечели проект на стойност близо 3 милиона и половина лева. По него ще бъде изграден център за високи постижения в професионалното образование и обучение. Проект «Център за високи постижения» в професионална гимназия професор доктор Асен Златаров Видин, ядро на регионалната образователна екосистема, е на стойност малко над 3 милиона 462 хиляди лева, от които 2 милиона 885 хиляди е финансирането от Европейския съюз, а останалата част – национално финансиране. Основна цел на проект – осигуряване на модерна и високотехнологична материална база в 28 професионални гимназии, т.е. нашата гимназия е една от тези 28, с оглед на превръщането им в центрове за високи постижения в професионалното образование и обучение, които да предоставят възможност за съвременно обучение по професионална подготовка на учениците в рамките на училищното образование, отговарящо на обществените трансформации в 21 век и променящите се изисквания на пазара на труда. Три са направленията по проекта – стопанско управление и администрация, в което гимназията има над 30 годишен опит, услуги за личността и направление техника, в което учениците трупат знания и умения в областта на електрониката и енергетиката. В него учебното заведение – има 54 годишен опит. Ще бъде закупено оборудване за специалността търговия, като ние ще имаме посттерминали, етикиращ принтер, нефискален принтер, баркод четец, абсолютно всичко, което е необходимо за един търговски обект. Това ще бъдат оборудвани работни места. Тук имаме доста така нарастващ интерес от страна на местния бизнес за обучение в направление търговия на учениците. Дуална форма на обучение имаме от няколко години, дори тази година имаше заявен доста голям интерес, докато първите години ние търсихме работодателите, за първи път се наблюдава работодателите да ни търсят нас, така че ние сме на наша отговорността да осигурим едно качествено обучение на децата. Абсолютно всички кабинети ще бъдат оборудвани с интерактивни дисплеи, 75-инчови или 65-инчови, зависимост от големината на кабинета. В повечето ще има и документални камери, т.е. това са новите варианти на шрайх проекторите от едно време. По проекта ще бъдат закупени още екскурзоводска система, софтуери за управление на хотел и ресторант, както и туристически софтуер. Ще бъде подменено амортизирано вече оборудване в кухнята и ресторанта в училището. Най-мащабен за изпълнение ще бъде ремонтът на сградата в училищния двор, която е построена през 1967 година като производствен цех. Влизането в П-образната сграда, всъщност това ще бъде оформено като един централен вход с естествено достъпна среда.
Вътре, когато сте влезе, вече ще бъде оформен коридор с остъклена конструкция, за да може да се запази естествената светлина. Кабинетите ще бъдат преструктурирани, като се вижда, че ще бъдат отворени светли пространства, остъклени пространства в стените, за да има достатъчно естествена светлина. Вътрешният двор ще бъде, нали, това, което е вътре в момента в Пето, ще бъде оформено като едно парково място за почивка на учениците. Така че така се надяваме максимално да се доближиме до този вид на училището. В центъра ще бъдат изградени, ремонтирани, обновени или оборудвани редица кабинети по промишлена електроника, компютърни технологии, енергетика, металообработка, фитнес център и други. Очакваме да се създаде един така доста модерен център, който да подготвя учениците на едно доста високо ниво. Очакваме в този център да работим съвместно с хора от бизнеса, с различни университети. Имаме практика с различни бизнеси, включително и такива, които са извън Видин, които дават различни задачи на учениците и те в различни часове или извън класно се справят с решаване на различни проблеми. Екипът има разработен инвестиционен проект по всички части. Има влязло и в сила разрешение за строеж на обекта. Предстои със средства от Националния план за възстановяване и устойчивост по процедурата да бъдат подкрепени дейности за доставка и монтаж на високотехнологично оборудване, както и ремонт, реконструкция и пристрояване на учебно-производствения корпус. Вече говорейки за обществените поръчки, абсолютно всички обществени поръчки, които смятаме да осъществим, са преминали през предварителен контрол, който се извършва в системата, информационната система за управление и наблюдение. Училищното ръководство се надява всички дейности по проекта да приключат до началото на следващата учебна година. В неделя във Видин се проведе деветото издание на регионалното състезание по математика и история и цивилизация Калин Танчев. В него участваха 53 ученици от 7-ми клас от всички видински училища. Ето и подробностите. Задачите в изпитните тестове са съобразени с подготовката за националното външно оценяване, което предстои на седмокласниците в края на учебната година във връзка с държавния план прием. Състезанието, което се проведе в конферентния център на областната администрация, бе открито от президента на Lions Club Видин Иван Кръстев. Здравейте, деца! Добро утро на всички! Казвам се Иван Кръстев и ние от Lions Club Видин, заедно с Регионалния инспекторат по образование, организираме за пореден път състезание по математика и цивилизация, наречено Калин Танчев. Това е деветото издание на нашето състезание. Много се радвам, че залата е пълна, интересът е голям, наградите са страхотни. Пожелавам успех на всички участници. Покажете най-доброто от себе си. Нека започнем. Самото състезание бе разделено на два модула с почивка от 30 минути между тях. Първият модул от 60 минути бе по математика и в него учениците трябваше да решат 20 задачи, както с избираем, така и с отворен отговор. По време на втория модул по история и цивилизация, участниците трябваше да отговорят на 15 въпроса в рамките на 45 минути. Радваме се, че залата е пълна, че всички почти са дошли и пожелавам успех на първа част математика. Ще ви кажа няколко думи, които са в самото начало и трябва да ги имате предвид. Както ви казах, преди малко се маркира с хикс верния отговор на листа за отговори. На бланката, която е самия тест, имате указание. Когато решите, че този отговор е грешен, а някой друг е правилният, запълвате това нещо и, както е указано там, по същия начин маркирате верният отговор с X. Това е тук като указание. 60 минути и максимално брой точки 65. Успех на всички! Комисия ще прегледа писмените работи по история и математика на седмокласниците. Резултатите от състезанието и класирането на участниците ще бъдат обявени до края на месеца, след което е предвидено награждаване на победителите.
За тях Lions Club Видин е осигурил и награден фонд от над 600 лева. Разпределен е както следва. Първо място 300 лева, второ място 200 лева, а трето място 100 лева, както и поощрителни награди. В съботния ден видинското село Кутово отбеляза празника Трифон Зарезан. Десетки жители и гости на населеното място се събраха на площада, за да изпълнят традиционните ритуали и да се повеселят. Организатори на тържеството бяха кметството и Народно читалище Просвета 1937. Добре дошли на нашето тържество по случай празника на лозарите и винарите. От най-древни времена се отбелязва празника на лозаря и винаря. Да се завърнем на село, да запазим традициите и да ги показваме с любов е нещо велико, което живее в сърцата и душата ни. Преди да пристъпим към ритуалното зарязване на лозата, нека поведем Трифоновското хоро към църквата и да изведем иконата на светеца. По традиция всеобщо хоро потегли като своеобразно шествие към местния храм Свети Петър и Павел, откъдето бе изнесена иконата на Свети Трифон. Официалното откриване на празника бе на площада на селото. Нека Свети Трифон закриля и умножава труда ни, да дарява плодородие и изобилие и да бъдем все така добри стопани и производители. Нека бъчвите ви са пълни с плътно и ароматно вино. Нека създадената с грижа и всеотдайност напитка да носи безброй щастливи моменти. Скъпи кутовчани, скъпи гости, на нашия празник Трифон Зарезан официални гости са ни господин Емилиан Енчев, секретар на община Видин, общински съветници, кметове на кметства. Нека под закрилата на светеца да пристъпим към водосвет и благослов от отец Владимир и ритуалното зарязване на лозата, като благодарим на нашия стопанин Светли за гостоприемството. Приветствие към присъстващите поднесе и кмета на село Кутово Пламен Борисов. Скъпи гости, скъпи кутовчани, от сърце пожелавам на всички лозари, винопроизводители и любители на виното здраве и благоденствие. Да бъде спорна годината за вас и нека Свети Трифон да ви дари с богата реколта. На здраве и живи и здрави! Отец Владимир от Видинската света митрополия отслужи водосвет за здраве и берекет през годината. Радвам се, че и тази година спазихме традицията по зарезването на лозите и отбелязване празника на лозаря и винаря, защото знаете, че нашия край е традиционно лозарски, винарски край. И да измолим от Бога молитвено да помага на всеки един от нас, труди се на своя лозов масив, да запази плодовете, да запази гроздето, за да можем на есен да го приберем в бъчвите си. Желая на всички преди всичко много здраве, много успехи и много работа, защото лозето не иска молитва, както е казал народа, а иска мотика. Е, сега вече в ерата на техниката, но мотиката, където си е нужна, си е нужна, разбира се. Честит празник още веднъж за много и благодатни години. След това младия и стария Трифон Зарезан пристъпиха към хилядолетния ритуал по зарязването на лозите. Хайде. Свети Трифон да дава берекет и много грозде. Както виното се лее, така и лозата да расте. Да ни даде Господ много берекет
здраве и късмет. Дай Боже! Да зарежа лозето с здравици, да го понем с червено вино, да набъбнат коздовете, да стане сочно и загърно, да пием по хубави поводи, да си разпашим ризите, че да не го фана маната, на есен много гроза да берем и вино бъчви да налеем. Хайде, нека е берекет, през праговете да налеем. Амин! Амин. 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 Живи здрав да си. Живи здрав да си и всичко да. Коза се зарязва, жена не. Нека да има здраве и берекет и да сме живи и здрави. Всички все така да посрещаме празници за добро. Сме живи и здрави. За добро, да. Честит празник. Честит празник. Волейболен клуб град Белоградчик победи с 3-2 гейма силния тим на Родопа Смолен в изключително интригуващ и драматичен двубой. Срещата се игра в спортна зала Васил Михайлов в Скалния град. Вижте. Отборът на град Белоградчик записа втора поредна изключително драматична победа в отсъствието на двама основни състезатели. Възпитаниците на Христо Христов надделяха на Родопа Смолян в нов 5-геймов трилър в среща от 14-я кръг в Национална волейболна лига Висша лига. Матчът започна страхотно за тима на Белоградчик, който изигра силен първи гейм и поведе в резултата след 25-20 точки. Втората част бе огледален образ на тази срещу волейболна академия Стойчев Казийски в понеделник. Отборът водеше с 23-21 точки, но отново допусна 4 поредни пункта и загуби. В третата част град отново надигра гостите с 25-20. Четвъртият гейм започна силно за родопчани, които водеха през по-голямата част от времето и закономерно изравниха резултата. Тайбрекът започна с голям пасив от 1-6 точки. С бавни темпове момчетата от Скалния град се умяха да скъсят разликата и изравниха до 8-8 точки. Тимът от Смолян реализира 3 поредни точки и вече виждаше победата. Но играчите на Христо Христов, които за пореден път се вдигнаха, показаха страхотен дух, изравниха резултата, спасиха матч по-уит, края заслужено ликуваха след 17-15 точки и победа с 3-2 гейма. Изключително интересен и успорван двубой заяви след срещата треньорът на Родопа Смолян Иван Фисински. Двата отбора играха с настроение, домакините имаха огромно желание, което са на крайния резултат. Честим им победата, отлична игра, на двата отбора, хубав матч за публика, което в крайна сметка това е основната цяло. Почти се догонвахте. Догонвахме се с амплитуди, смяна, ние те и хубав матч. Ед гейма, по-хубаво от това няма. Радвам се, че успяхме последния си домакински матч да победиме и то доста корав и силен отбор, какъвто е Родопа Смолян, които се борят за по-предно място, за да може да играят на плейофната фаза срещу по-лек съперник. Естествено, ние се бориме, тъй като винаги сме за ферплея и най-важното е, че хората, които идват и ни гледат, трябва да получат и тази порция успех, който им дадохме ние. Успяхме, вярвах в момчетата. Още на предния матч, който спечелихме като гости срещу Стойчев Казисти, преди матча им казах, че предстоят 3 срещи, които ние може да спечелиме и за сега 2 от тях наистина спечелихме. На 24 февруари отборът на град Белоградчик гостува на Славия София. Предстои ни последната среща срещу Славия София в София, която също може да вземе при добро стечение на обстоятелствата и най-вече да покаже това, което показаха днес и в понеделник. Тази седмица беше една от най-прекрасните седмици в последната спортно-състезателна година. 3 победи, изковани с 5 геймови срещи, в които успяхме в тайбрека да
покажем наистина мъжество и това доста така дига самочувствието на всички състезатели, а и естествено този успех е плод на техните усилия, които полагат в последно време. Радвам се, че така завършихме сезона в града и ние вече сме си категорили по-нататъчното участие в Висшата лига. От тук нататък дори има и шансове, тъй като другите срещи, които течат в момента, върват благоприятно. Дори има шансове да влезнем и в плейофите. С актив от 17 точки волейболен клуб град Белоградчик заема 10-то място във временното класиране на Национална волейболна лига Висша лига. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Видин се поклони пред паметта на апостола на българската свобода и национален герой Васил Левски. В неделя се проведе 9-то издание на регионалното състезание по математика и история и цивилизация Калин Танчев. Волейболен клуб град Белоградчик победи в домакинска среща с 3-2 гейма силния отбор на Родопа Смолян. Това бяха новините на 19 февруари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. През нощта и утре ще се образува облачност, на места до значителна, но условия за преваляване от дъжд няма да има. Ще духа слаб западен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат около нулата, а максималните през деня ще достигнат 13-14 градуса.